са герои от филм. Те са истинските господари на страха. От наркобарони до босове на подземния свят, тези хора не просто нарушаваха закона, те го пренаписваха. Днес ще видиш 5 най-опасни и интересни мафиоти в историята и няма да повярваш, че това се случило наистина. Абонирай се, ако искаш още такива тъмни истории от реалността. Пабло Ескобар, кралят на кокаина, Колумбия. Пабло Ескобар не е просто наркобарон. Той е човек, който печелеше по $420 милиона на седмица. Построи собствен зоопарк, летище и дори собствена армия. Но не всичко беше лукс. Ескобар стои зад смъртта на над 4000 души, включително политици, полицаи и журналисти. За бедните беше герой, строеше им къщи и им раздаваше пари. За държавата терорист номер 1. Цитат: по-добре гроб в Колумбия, отколкото затвор в САЩ. Ал Капон, скръстникът на Чикаго, САЩ. Когато говорим за мафията в Америка, всички мислят за едно име Ал Капон. По време на сухия режим, Капоне превръща Чикаго в свой личен двор. Имаше армия от над 600 гангстери. Организира едно от най-кървавите събития в мафиотската история – клането на Свети Валентин. Но иронията – не го хващат за убийство, а за неплатени данъци. Салваторе Тото Рийна, звярат на Коза Ностра, Италия. Салваторе Рийна не беше просто бос на мафията, той беше звяр. Личната му сметка – над 150 убийства. Сицилия трепереше пред него. Той убиваше съдии, прокурори, политици. Не преговаряше, елиминираше. Прякорът му – Айлкей Подией Къпи, босът на босовете. Заловен през 1993, но дори от затвора продължаваше да ръководи мафията. Кеничи Шираи, мозъкът на Якутка, Япония. Не всички мафиоти са шумни. Някои са като сенки. Кеничи Ширай е един от най-интелигентните и потайни лидери на Якута. Докато други показваха сила, той движеше нещата зад кулисите, политика, бизнес, банки. Живееше спокойно в Тайланд години наред, докато накрая не бе арестуван случайно заради татуировките си. Митю очите, българският недосегаем. Истинско име – Димитър Желязков. Прякор – Митю очите. Една от най-противоречивите фигури в българския ъндърграунд. Арестуван, осъждан, стрелян и пак жив, преживява престрелка с 27 куршума. Говори се за връзки с политици, бизнеси, охранителни фирми и контрабанда. Официално – бизнесмен. Неофициално – никой не знае докъде стигат пипалата му. От Колумбия до България едно е сигурно – мафията няма граници. Тези хора живееха на ръба с пари, власт и кръв. Кой от тях ти се стори най-опасен? Напиши в коментарите. Ако искаш част 2 с руски, балкански или съвременни мафиоти, удари един лайк и се абонирай. Това не е филм. Това е реалност.